Какво е оперативен лизинг? Оперативният лизинг, известен още като оперативен наем, ти позволява да използваш автомобил за определен период, без да ставаш негов собственик. Всички разходи по ползването на автомобила, като застраховки и данъци, са за твоя сметка, но се осчетоводяват и може да се ползва начисления данъчен кредит ДДС. При този вид лизинг, месечните вноски не включват поддръжката на автомобила, смяна на гуми, монтаж на аларми и други, освен ако не е уговорено друго. Срокът на оперативния лизинг обикновено е по-кратък от този на финансовия, от няколко месеца до няколко години. Предимството на оперативния лизинг е ниската първоначална вноска, което ти позволява веднага да започнеш да ползваш автомобила, без да влагаш значителна сума. Месечните вноски обаче са по-високи в сравнение с финансовия лизинг. Оперативният лизинг е перфектен за хора и компании, които искат да използват автомобил, без да се ангажират със собственост или дългосрочни задължения. За още полезна информация остани с Атара.bg.